Ето как зарадвахме първите клиенти, които решиха да подкрепят моя бранд. При няколко месеца започнах да произвеждам продукти от стаята си с една цел – да променя визията в индустрия, в която ефтина китайска пластмаса е основният компонент на продукт. Как ще го направя? Използвайки истински материали от природата и модерни методи за изработка. Започвайки от една плоскост дърво, на която успях да придам нова характеристика и да я накарам да изглежда като орнамент от галерия. И най-добрата част е, че това не е просто една красива лампа. Този уред решава проблема на хиляди хора, прекарващи голяма част от времето си в затворени пространства. Как го прави? Във вътрешността си има вентилатор и филтър за финни прахови частици. Да, тези, които виждаш, когато огрее слънцето. Но филтърът не улавя само тях. Той може да лови и частици 3 пъти по-малки от човешкия косъм. Това не е просто пречиствател на въздух. Това е функционално изкуство, изработено от млад български дизайнер с мисия да разкраси твоя дом, докато го пази чист. И какъв подарък получиха първите клиенти? Единият е тайна. Другият – персоналната гравюра, която виждате, с която твой пречиствател да стане още по-уникален. Ако искаш да помогнеш на стартиращия ми бизнес и да си част от преобразяването на индустрията, поръчай си пречиствател още днес на сайта. Линка в био.